таткото и майката. Ако питате майката, не знам дали знае. Знае. Знаеш? Ела пара се честа на тази сутрин. Заповядай тук. Заповядай. Чуйте това послание. Като се навършиха дните за очистването им, според Моисеевия закон, занесоха го в Ерусалим, за да го представят пред Господа. Както е писано в Господния закон, че всеки първороден младенец, чуй от мъжкито, ще бъде свят на Господа. И да принесат жертва според както е казаното в Господния закон. 2 глаголици и 2 гълъбчета. Чух от един брат, който казва: днес ние не представяме 2 гълъбчета или 2 глаголици като жертва пред Господа, но представяме 2 прекрасни сърца. Амин. На таткото и на майката като жертва пред Господа. И ето имаше в Ерусалим един човек на име Симеон, и този човек бе праведен и благочестив и чакаше утехата на Израиля. И Святия Дух беше с него. Нему бе открито от Святия Дух, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен. Представянето на Исус в храма бе с откровение. Имаше там един, който го взе. Взе го в ръцете си. И на него бе открито от Святия Дух. Моля Господ, моля Святия Божи Дух, тези деца да бъдат поколението. Поколението, мили брати и сестри, които ще носят върху раменете си товарът на Господа. Моля това поколение да бъдат онези, които пееха песента на Моисей. Онези, които не познаваха жена. Едно поколение от 144 хиляди, които ходеха с готовността да дадат живота си за Господ, да благовестват. На Симеон бе открито, че няма да види смърт, докато не вземе младенеца, този, който ще избави. Аз моля Господ за откровение на моите брати, на всички нас. Тия деца наистина да бъдат децата, дадени ми по откровение, децата, които ще носят благата вест, готови да дадат живота си заради нашия Спасител. Нека да се молим. Дигнете ръце. Алелуя! Боже Бог, благодаря Ти за това прекрасно семейство. Благодаря Ти, Господи, че Ти израснаха пред очите ни. Благодаря Ти, Господи, че Ти ги свърза в едно. Благодаря Ти, Татко мой. Благодаря Ти, Татко, за това, че днес ние сме свидетели на едно духовно потомство, Татко мой. Благодаря Ти, Господи, за това, че Те познават Твоят закон и Твоят път. И когато им се раждат деца в живота, знаеш, Господи, че те ще бъдат наставлявани в правилния път, Татко мой. Господи, благослови моят, благослови съпругата му, Татко мой. Това, което са научили в Дома Господен от Твоя закон,
да научат, татко мой, и своите деца, татко мой. Може, Амин. държа в ръцете си, татко мой, онова творение, което е дело на Твоята ръка. Благодаря Ти, Господи, татко мой, че днес отново Твоето Слово се изпълнява. Защото си казал, плодете се, размножавайте се, пълнете земята, Господи. Моля Те тази земя да бъде пълна с просветени хора, татко мой. И от децата ни да бъдат родени деца, Господи, които са научени в правия път. Благославяме това семейство, татко мой. Амин. И представяме техният първороден Амин. в Твоите ръце, татко мой. Боже, ако да си нам бе открито, да види Спасителя, на нас ни дай откровение. Тогава, когато държиме в ръцете си това поколение, татко мой, поколението, което ще носи благата вест и товарът върху раменете си, татко мой. Благославяме малкият Пануил, татко мой. Алелуя. Благославяме го, татко мой, в Твоето име. Амин. Да расте, Господи, Алелуя. в ръст, да расте в благодат и Амин. благоволение пред човечеството, татко мой. Господи, както името означава Божие лице, така един ден чрез живота си, татко мой, малкият Пануил, Алелуя. наистина да покаже в този свят един угоден и свят живот. Алелуя. Амин. Да бъде, Господи. Ангели Твои, Господи, да се грижат и да бят на Тебе. Алелуя. И нищо нечисто, татко мой, да не се допира. Алелуя, Божи свят. Отче, в името на Твоят възлюбен си, Господи, Исус, моля всичко това. Амин, Господи. Амин, Господи. Амин. Ясно искам да го държа. Нека да спи. Какво го храните, бе? Бая си тежи. И аз искам наистина да благославям малкия Пануилчо, защото наистина Бог иска това от нас. Бог казва, ако благославяме, някой ще бъде благословен. И ние тази сутрин наистина искаме да благославяме малкото създание и неговите родители. Нека да се молим. Амин. Амин. Благодарим Ти, Господи, първо. Алелуя, Боже святи. Мога да държа отново и отново в моите ръце Алелуя, Боже. не нашето, Господи, но Твоето създание. Алелуя, Дева. И аз Ти благодаря, Господи, че имаме Алелуя, днес тази Боже. прекрасна привилегия наистина да държиме Твоето творение, Господи. в Алелуя, Твоите ръце. Боже. И да Ти благодарим безкрайно за това, което, Господи, си ни дал. Господи, благодаря Ти безкрайно за това малко ангелче, който си го дарил Алелуя. на моя брат и на моята сестра. Алелуя. Господи, как да моля за него, Господи, наистина да расте в Твоето благоволение, Боже мой, в Твоята десница, Боже мой. Господи, да расте, Господи, Боже мой, в Твоята милост, Господи, Боже мой, и в Твоята закрила. Боже, така Те моля и за майката, и за бащата. Наистина, Господи, да благословиш и тях, и те да се грижат много добре за него. Алелуя, защото това Боже. е Твоето творение, Господи. Наистина, Господи, моля Те и за дядото, Амин. и за бабата. Амин. Те пък да подкрепят, Господи, Боже мой, младите, така да имат сили и за внуците си. Алелуя, И Боже. Ти благодаря безкрайно, Боже мой, че от това място можем да издигаме нашите деца. Амин. Благодаря Ти безкрайно за всичко Ти благодаря, Боже мой. Алелуя. Ние всички, цялата църква, казваме да бъде благословен Амин. малкият Пануилчо в Амин. името на Христос. Амин. Алелуя. Боже, возлагайки ръце върху това сърце, Алелуя. аз те моля, това, което се приели от малки,
Да, Господи. да бъде съхранено от пазено в сърцата им. Това, което са научили от Твоя закон. Господи, да живеят с Него и да го предадат на децата си. Боже, благославяме ги все така, татко мой, да живеят в разбирателство. Боже мой, нека, татко мой, в радост, в скърби, Алелуя. в неволи, татко мой, винаги да се подкрепят. Амин. А най-вече, татко мой, моля те, ти не ги остави, татко мой. Погрижи се за тях. И нека Твоите ангели да бдят и на тях. В името на Исус, Отче свят и праведник, Алелуя. ги благославяме и казваме Амин. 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 Ние можем само да благодарим на Господ Алелуя. за тези прекрасни дарове. И сега, както сме изправени, братя и сестри, молете се за тези сестри, които са благословени и носят плод в утробите си. Бог да опази плода. Молете се за тези сестри, които могат и просят рожбички. Амин. Бог да ги благослови. Татко мой, Алелуя, Боже святи. моля те за тази радост. И там, където Господи я чака по дълго време, благослови онези семейства, Господи, Алелуя. които чакат отговорът от Теб. Да, Господи. Благослови, Татко мой. И дай плод, Амин, Дева. дай плод. И в онези отроби, Татко мой. Дай живот, Татко мой. Алелуя. Господи, да представим и тяхните рождични пред Тебе, Господи. Онези, които са благословени, онези сестрички, пази плода в тях. Господи, моля Те за днешния ден. Нека бъде денят, който ни носи благодат. Алелуя. Боже, започнахме този ден с поклонение и хвалени пред Тебе. Нека, Боже, да го дадем като жива жертва наистина за Тебе. Моля Те, благослови семействата на моите брати и сестри. Господи, мир и благодат винаги да ги следват. Татко мой, моля Те за нашите деца да ги дадеш на покаяние. Господи, за нашите внуци. Нека, Господи, в това последно време да прибягнат до Тебе, Господи. Татко, благодаря за тези, които са посегнали Амин, Дева. към Твоето тяло и към Твоята кръв. Но Те моля, Господи, за всички останали, които не можаха, Татко моля. Благослови ни, Боже, за да може следващия път всички да участваме в страданията и възпоменанията. Амин. Отче, сега Те моля, пусти Твоите ангели да ни бъдат предна задна странична стража и да ни пазят. И отново Те моля, ако ние сме забравили някой, Ти не дай да забравиш. Отче, молим и просим всичко това в името на Твоя Син Господ Исус. Амин. Dançılmaz, çizgi